Специален поздрав за едни наши приятели и почитатели, които не са тук, но ние много държим да ги поздравим. Това са специално Галя и Даката, едно прекрасно семейство, любители на хубавата странджанска народна песен. Специален поздрав за тях със следващото изпълнение. Поздравът е от Бисер Баев. Разбира се, поздравяваме всички вас, където приятели, се обратно.